Бизнестар продължава с още коментари в студиото. Дни след катастрофата с украинския самолет, Иран призна, че го е свалил непредумишлено. Според иранското разследване, изстрелването на фаталната ракета се дължи на човешка грешка. Припомняме, че при тази трагедия загинаха 176 души. Последваха протести в Техеран. Хората изразиха недоволство срещу реакциите на официалната власт. За кратко по време на демонстрацията беше задържан и британският посланик в Иран. Темата ще коментираме с нашия колега Александър Богоявленски, автор на предаването Авиошоу по телевизия България ОНР. Добро утро и добре дошъл. Добро утро. Какво можем да кажем за реакцията на Иран, че няколко дни след тази катастрофа излиза с признание страната, че всъщност самолетът е свален от ракета, макар и непредумишлено, и говорим за човешка грешка? За признанието на Иран. Една по-различна перспектива може да кажем, че е политическа грешка. За повечето авиационни хора беше ясно още от самото начало, че самолетът е свален, тъй като данните от радарите и това, което успяхме да видим, показваха почти недвусмислено, че няма как инцидента да се дължи на технически проблем в самия самолет. Така че забавянето с няколко дни просто изигра ролята си в това да нарасне чисто политическото напрежение. Друг е въпрос, как ще отрази самия инцидент и разследването, резултатите от разследването върху авиационната сигурност в целия регион. Тъй като и Иран, и Ирак ограничават, т.е. те не го ограничават, авиокомпаниите сами ограничават полетите си на техните въздушни пространства, но това забавя трафика, увеличава полетното време и съответно маршрутите и води до съответните икономически последици. Един от основните въпроси, който се задава и на който ние чакаме отговор е в крайна сметка защо иранските служби, наземни служби, са разрешили граждански полет при военни удари, при евентуални очаквани военни удари, каквито имаше? Няма как да знаем защо. Естествено, че в такива ситуации би следвало да се разпространят съответните директиви и полетите да бъдат ограничени. Но вие сами казахте в самото начало, човешки фактор в случая. Обикновено говорим за човешки фактор при авиационни инциденти, свързан с кокпита, с пилотите и екипажите на самолетите. Но разбира се, не трябва да се подценява и човешкия фактор отвън. Точно така, както се случи преди вече повече от 5 години в небето над Украина с свалянето на малайзийския самолет. Там по подобен начин. По никакъв начин не би го определил като идентичен, защото разликите са много. Защо обаче се даваха такива прилики с случката от 2014 година и малайзийския Боинг? Приликите свършват до там, че имаме самолет ударен от ракета. В единия случай, в случая над Украина, самолетът беше на много голяма височина, на ешелон. Полетен, докато в този случай инцидентът се случва при излитането на самолета от летището, но няма никакво значение, след като има жертви и говорим за сериозна катастрофа, трагична, би следвало да се направят съответните изводи. Да, вече болшинството авиокомпании забраниха полетите си над тези територии, но какво от това? Приликите свързани с това, че ракетите са били руски. Тук как можем да намесим ролята? Не, тук това няма абсолютно никакво значение. Почти еднакво ефективни биха били всякакви ракети земя-въздух срещу невъоръжени, неподготвен самолет, каквито са гражданските самолети. Не говорим въобще за военна авиация. Там все пак с маневриране могат да се избегнат подобни удари. Но в случая пътническите самолети са незащитени по никакъв начин. Нито пък има достатъчно добра комуникация и разпознаваемост от страна на наземните военни системи по отношение на това каква е целта, дали се прихваща гражданска цел или военна цел. Така че това е предмет на съвсем различен чисто технически разговор, който би следвало също да доведе до някакви промени и изменения в сферата на гражданската авиация, така че при наличието на военни действия по-лесно да бъдат разпознавани гражданските самолети, така че те да не се превръщат в цел. Каза нещо много важно, че пътническите самолети не са защитени и че трябва да настъпят промени в гражданската авиация. Откъде трябва да започнат тези промени, като, според тебе, като първи стъпки и крачки? Това, което казахме, чисто технически, и то е системите така да бъдат разработени, че военната техника да разпознава гражданските самолети и да не ги определя като цели. Практически това е възможно и в момента, благодарение на транспондерите и много сериозна част от комуникационното оборудване на борда, пък и на земята, и военната техника става все по
добра в това отношение, но въпреки всичко различните държави работят с различни системи, трябва да има уеднаквяване, но това трябва да стане на много по-високо ниво, на чисто институционално ниво от регулаторните органи, които контролират от една страна гражданската авиация, като ИКАО и регионалните агенции, от друга страна глобални организации като ООН, които биха могли да защитят въздушния, гражданския въздушен трафик по определен начин от военни действия и от съответно последиците, които могат да се случат. Какви според теб трябва да бъдат тук нататък реакциите и на страните, които са замесени пряко или непряко в това? Украина, Канада, Щатите, Иран, а пък за Иран какви трябва да бъдат и последиците? Реакциите вече ги виждаме. Първи реагира канадския министър-председател, да. И той каза нещо, което вече всички знаеха. Просто имаше... То не имаше страх, не би го прелил като страх, като недостатъчно голям обем информация. Аз го наричам мъглата на войната, fog of war, както се казва на английски. Когато се случи определен инцидент, обикновено в първите минути, часове, информацията е най-ясна. След това пада тази мъгла, която започва да изкривява информацията в една или друга посока, по една или друга причина, понякога умишлено, даже в повечето случаи. Така че това, което трябва да се случи, е по-бързо да се реагира. При авиационен инцидент няма как веднага да станат ясни причините, затова не е особено адекватно да се коментират подобни случаи веднага след като се получат информациите за тях. Би трябвало да се изчака, да видим какво ще покажат поне първоначалните данни от разследването, от черните кутии на борда. Излезе информация, че разследването на черните кутии ще бъде дадено на руската страна. Руската страна в случая няма абсолютно нищо общо. По-скоро на украинската страна би следвало да бъдат дадени кутиите или на Боинг. Това са двете страни, именно, които най-вече могат да се произнесат какво се случва. Руската страна по никакъв начин не е замесена в този инцидент. Тоест, когато имаме авиационно происшествие, участват страните, на чиято територия се е случило то, страната, която е собственик на съответното въздухоплавателно средство и евентуално други страни, които са имали техни граждани на борда, имат право да участват. Разбира се, страната. Тоест можем да приемем, че тази информация на самолет. Спекулация, тук и създаване на може би. Ако наистина говорим за руска страна, чиста спекулация, чиста, да, спекулация. И тя само би нагнетила напрежението, или украинските органи следва да разследват инцидент, или иранските, или съвместно, плюс, разбира се, участието на експерти от компанията производител. Боинг е в най-неизгодна позиция в този случай, предвид всичко, което се стовари върху компанията през последните години. Особено с този модел самолети, Boeing 737. Тук не говорим за Макс, говорим за предишното поколение, наречено следващо поколение по други причини. Но за Boeing чисто репутационно нещата изобщо не се променят. Напротив, продължават да се влушават поради това, което се случи в самата компания. Виждаме сега последните информации, които се появиха от кухнята на компанията с начина, по който дори нейните служители са реагирали по време на сертификационния процес на самолетите Макс. Става въпрос за нещо доста по-сериозно от чисто авиационните инциденти, които коментираме сега и с вас. Въпрос на корпоративната култура, и то не само в компания като Boeing, изобщо в големите корпорации. И как са реагирали? Реакциите са, меко казано, несъстоятелни. Чисто подигравателни мейли са разменени между служители по отношение на това как е протичал процеса по сертификация на самолета. Други говорят за това, че нивото на контрол е доста занижено. Самата компания Boeing, както стана ясно в хода на разследванията на двата инцидента с двата паднали Макса, се вижда, че е участвала доста активно в сертифицирането на собствения си продукт, което също е недопустимо. Тоест, следва да видим доста сериозни промени, сътресения и трансформации по отношение на авиационната регулация, най-вече в Съединените щати, заради Boeing, но и пак по тази причина и в другите територии, защото това е важно. Много ти благодаря за коментара по темата. Както стана ясно, Иран призна, че е свалил украинския самолет, макар и непредумишлено, и макар това да се дължи на човешка грешка, според изявлението, коментар по темата направи нашият колега Александър Богоявленски, автор на предаването Авиошоу по телевизия България ОНР. Продължаваме след минути.